точно някакви минути, така че му продължаваме и да си кажем, че ти как си? А ти ме питаш, теб да питам, колко съм невъзпитан. Добре съм. И аз така с една биричка съм се подпълхила на здраве. О, на здраве! Чай да не прави много реклама. Да. Добре. С процес на обновяване на моят си сайт съм. Да... Това не е ли един вечен процес? Да, има нещо такова, но сега съм решила, че малко ще го попромена към структура. Да вземам разни резултати, все пак, от аналитикса, че в момента не е това, което трябва да бъде, но напредвам доста силно. Надявам се следващите няколко седмици да можете да видите. Стискаме палци, ти предполагам ще публикуваш на твоята страница, когато е готов и ще може да гледаме. При всички положения. Аз може би за това се радвам, тъй като все още не съм се решил да си направя собствен сайт. Просто нямам време, толкова много проекти имам за изписване. Направо не ми си мисли човек. Ти що не можеш време? Трябва да разкажеш как го правиш. Как го правя? Първо си го направих на Figma. Това въпрос е при мен от гледна точка на самия творчески процес. Имам малко запънки от време на време. Не знам защо със себе си винаги ми е много трудно да работя. Не си поставиш срокове, може би? Не е, че не си поставям срокове, това, което правя, то го усещам, че не е още това. Демек, самата идея има още на къде да се развие, но пък там влизаш в другата полемика, в която това не е достатъчно добро да го покажеш. Вечната. Виж, аз от това гледам точно, защото в принцип всеки един дизайн винаги може да се развие. Смятам, че понякога, особено когато е някой проект, който продължи така повече време, е добре в повечето случаи някой страничен трябва да ти каже, че стоп, стига толкова, това е достатъчно, нека това види бял свят, покато нататък вече ще има и други итерации. Така е. Но, аз лично това съветвам моите клиенти. В доста голяма част от времето им, точно това ги съветвам. Да пускаме, да си извлечем резултатите и след това вече ще итерейтваме натам. Ще добавяме или ще поправяме каквото или подобряваме някакви области, които виждаме, че всъщност не са така, но с мене ми е най-трудно като клиент да се занимавам, но мисля, че доста готино става за сега. Иначе, като самия дизайн процес в Figma си го направих и после за един ден в Webflow. Аз съм много голям фен на Webflow, от гледна точка не само за Web Development, но и като прототипиране в някакви къси проекти. Просто се осъзнава, че по някой път Figma не ми достигат до някъде интеракциите и ми е по-лесно ги направя в Webflow. В Webflow, доколко знам, аз тъй като нямам опит с него, много наясно съм с продукта, но не съм го изпробвал лично, но той ти дава опцията, за разлика от Figma, да вкараш логика, нали така? Да вкараш всичко, да. Така че, да, вече разликата между готов продукт и просто прототип е реално разликата някак да се изимитира. Макар, че интерактивните компоненти, за които по-късно ще покажа, по някакъв начин могат доста да изимитират логика. Аз лично съм доста впечатлен. Айде да видим. Малко да има тръпки, така да има вълнение какво ще бъде показано. Добре. Аз предлагам, тъй като сега не знам колко хора са събрали, който най-вероятно по-ще влезе, все пак който е изпуснал, може да продължи в YouTube. Да продължаваме по същество и всъщност то по същество. Искам всъщност да започнем и да те представим пред зрителите. Първо, благодаря на всички, че сте тук, че се отделяте от времето, за да може да послушате малко нас, малко Ани да разкаже за себе си и че по някакъв начин имате интерес към Friends of Figma София, една млада общност, която се надявам в бъдеще да се развие и да събере всички дизайнери, които по някакъв начин работят в Figma, тъй като аз много съм влюбен в тази програма и всеки ден преоткривам много възможности и има толкова много плюсове, че просто няма къде и съм сигурен, че заслужава една общност, където всеки един от нас, както и в групата, ако някой от вас има проблем или някакво чудене, нека смело да поства и ще намерим негово решение. Дори му трябва по-спешен отговор, може да се влезе в Slack канала на Friends of Figma, който е интернационален, както разбира се имаме български канал, където може да пита хора и често казвам, аз съм получавал в отговор и за няколко секунди, така че проблемите се решават много лесно. И така,
Хани, малко да си дам думата на тебе. Всъщност, разкажи ни малко за теб и как всъщност, какъв е твоя път в дизайна. Ами, аз съм, казвам се Анастасия Ведева, занимавам се с дизайн вече повече от 6 години. И реално повода да почна да се занимавам с дизайн беше предишният ми бизнес. Така да го нарека, занимавах се 8 години с ръчно изработени бижута по поръчка от полимерна глина. Имах си работилничка, Си-Арт се казваше, тогава прякора ми беше Си, сега е Анавел. Интересно ми е след 10 години какъв ще, но както и да е. Може би една буква. Да. Минах от 2 на 6, сега ще видим. В крайна сметка там доста плавно и, как да кажа, естествено се случиха нещата, при положение, че правиш продукт, нали, да мен трябваха визитки, трябваше ми лого. Но по това време нито съм имала бюджет да търся дизайнер или нещо такова, плюс това съм си, нали, творец, трябва да олицетворява моята идея. И почнах да си разживквам на илюстратор. Правих едни файлове, визитки давах за печат. Те хората ми звънат какви са тия градиенти по 100 000 файла, той файл е 200 мегабайта, примерно за едни визитки. Ужас. И малко по малко, всъщност, така или иначе, деца вика, от самата практика се сблъсках с продуктова фотография, всякакви други неща. Самата действителна работа пък ме научи на доста от основите. Тоест, естествеността на, нали, композиция, цветова хармония, нали, групиране изобщо на самите обекти. Много готина работа. В смисъл, аз много, много така с миличко си спомням за тия времена. Много ми е така, малко ми е тъпо, че трябваше да се откажа, но пък това ми трябваше, за да мога в момента да правя това, което дали се развивам в момента в областта на дизайна. И съвсем естествено, след като си завърших бакалавър, реших, че не, значи ще трябва да изкараме една магистратура по графичен дизайн. Къде? Само в Нов български, понеже аз предишното ми образование не е артистично. И в Нов български си ме приеха, на интервюто си показах бижутата, бях си направила презентация с бижутата, носих си ги, бях си направила ни копчета, изобщо много готини работи. И те казаха, добре, готова си. Защото си правила 3 файла на илюстратор и работиш на Photoshop, значи ставаш. Ще научим. Да. За което наистина съм благодарна на цялата, нали, институция там, че дава шанс, деца вика, на всички. Да, смятам, че това, което кажеш, е добра гледна точка на някои хора. В момента, ако някой се чуди, иска да занимава с дизайн, се чуди къде запише. Като институция, която е държавна, смятам ясно, че в Нов български хората са адекватни и са хора от бранша, така че могат да дадат релевантна информация. Абсолютно е така. То най-вече да те научи да мислиш в тая насока, т.е. да си главобъскаш главата с всякакви проекти. Реално, за да можеш да се научиш, нали, как се правят нещата. След да. Исках само... Чакай сега, много бързаш в това. Чакай сега, това е интересно, ти се занимавал с различни неща. Да. Ами, как тръгна да се занимаваш с тях всъщност? Къде ги продаваш? Как беше цялата организация? Как се случиха нещата? Разкажи малко и за него. Почнах да рисувам, значи записах се в бакалавъра ми социални дейности. Аз съм социален работник като образование. Записах се в Софийския университет и на същия ден почнах да рисувам. Не бях рисувала от малка. Не знам откъде се появи тази цялата работа и не спрях да рисувам около 3 месеца. И винаги за март месец, ето сега тематично, винаги съм си правила сама мартениците и ходех с една торба бяло-червено и ако не съм ти оплела специално на тебе мартеница, ще стоиш 10 минути, ще ти оплета пред тебе мартениците и ти я връзвам. Просто такъв човек съм си. И една година точно рових за някакви нови клетки и разни такива неща и намерих този материал. Бях гледала по разни такива базарчета, те още тогава не бяха много известни и така нашумяли. На един много готини бижута точно по полимерна глина и аз казвам, добре, искам и аз, обаче имам идея в главата. И реших да си взема 5 глинички и това беше 2010-та, мисля, и приключих някъде, спрях да се занимавам активно 2018. Това, което всъщност най-много ми харесваше там е, че от нищо правиш нещо. Тоест, а сега занимаваш ли се с това, поне като хоби, останало ли ти е по някакъв начин? Не много, честно казано не много. Занимавам се по-скоро с рисуване, с разни други такива, да стрес релив, пак неща, но
Напоследък хич не ми остана време, макар че сега имам такъв някакъв вътрешен порив. Но е готино, защото пък сега ще обучавам една малка прекрасница на изкуството на глината, защото тя идва при мен в работилницата и детето много се зариби. Сега в четвъртъка имаме ще си твориме малко заедно. След училище. Имаш си малка чирачка. Да, след училище, така че ще обучавам. Супер. И в крайна сметка, къде съм ги продала, през Фейсбук ми беше основното. Имах си, всъщност аз започнах с един блог на Google Blogger платформата, в която си пусках абсолютно всяко изделие, което правя. И след като си направих реално Facebook страницата, тогава вече почнаха оттам доста повече поръчки да валят, но то като цяло естественият процес на абсолютно всичко. Първо си в кръга на познатите и приятелите, после излизаш лека по лека към техните познати и приятели и вече като излезеш от този кръг, вече те нещата се стават съвсем естествен начин. Разбира се, особено ако имаш желание да занимаваш и нещата бъдат. Това е нормалният ред на нещата. Добре, ами да продължим тогава. Аз исках да те питам, всъщност ти, след като избра къде ще се занимаваш с дизайн, как избра да работиш с Figma? Как я откри? Пробваш ли някакви инструменти преди това? Всъщност имаше ли преминаване при теб или директно почна в Figma? Не, преминавах. Реално аз, както и в много български, фокуса на цялото обучение по-скоро беше основно за брандинг в смисъл на рекламен подход и по-скоро принт материали. Тоест веб изобщо пространство не беше застъпено. Имах, може би, един курс. Мисля, че имаше веб дизайн. И само един? Мисля, че това беше. Как така? Това беше. Ама чакай, ти специалност каква си? Първо, графично и пространствено ориентиране се казва специалността, което си е магистър графичен дизайн. Да, имаш 3D защото не е обвързано с веб, затова сте нямали толкова. Просто да, не е профилиран веб дизайн, защото те след това не изкараха магистратура, която мисля, че се е специално само с веб дизайн. И там абсолютно беше доста повече ориентирано към печатните материали. Аз по това време също доста бях залепена на печатни материали. Работих в печатници няколко, т.е. малко на брой, но да работих така за по няколко месеца, да им помагам с разни проекти. И там горе-долу се сблъсках вече с действителния процес. И 2017 началото започнах да работя в Digimark Studio, което пък беше студио, което се занимава основно с мобилни приложения. Като аутсорсинг компания, която освен, че не е само за дизайн, девелопмент, всичко. Но ти там с какво се занимаваш? Бях като UX UI, като имаш предвид, че реално на ден първи, като отидох, не знаех, че Android има 5 резолюции, iOS има 3. Тоест ти никога не си знаел какво е UI, UX, Web дизайн или нямаш практика в нещо. Не, за Web дизайн има. Но почваш на позиция като дизайнер, за който нямаш реално голяма практика като такъв. Да. Поне има колеги, които които горе-долу ми помагаха в точно чисто тези технологичните неща. Но тогава, примерно, правихме дизайната на Photoshop с едни плагини, се експортват и така нататък за всичките резолюции. Беше малко тегъв процеса. И моята колежка тогава всъщност по едно време предложи и вика, чакайте малко, дайте да почнем да работим на скетч. Доста почне ни улесни нашата си градинка, поне. Да почнахме някъде към края на първата ми година там, почнахме да работим на скетч. И това беше, аз направо ми се пръсна главата. Викам, това са символи, те се преизползват. Страшно много се изкефих. Това пръсна главата, но всъщност това не е ли? Аз поне, аз започнах всъщност с Adobe XD. Да. И в началото имаше компоненти, те не се казаха компоненти, нещо друго, ще излъжа. Мисля, че пак бяха символи. Това беше горе-долу 2017. Да. И също с преминаването им, тъй като винаги преди това дизайните се правили в Photoshop. Да. Рязане, едни глупости, едни простоти. Да. И в момента, в който видях Adobe XD, какви неща им предложи, аз бях направил. Колко е просто, смисъл, къде са ми всичките инструменти? Какво мога да правя тук? Аз нищо не мога. В първи момент реакция ми беше, какъв е този инструмент? Аз нищо не мога да направя тук.
но с времето така се адаптирах, че често казвам, в момента много рядко имам работа в Photoshop, а работя с самата програма от 13 години. Да. Да, аз просто като се сета, наистина точно това хамология беше с фотошопа и след това буквално като преминахме на скетч, наистина бях леле, нали, да съвсем по друг начин корекции се правят, каквото и да е. И реално, както ти казвам, от ден първи, дето не знаех изобщо за резолюции и за разни други неща, година по-късно вече ръководих няколко проекти за доста големи компании тук в България и като цяло много ми беше, той продължава да ми бъде доста интересно, нали, особено сега в времето, нали, като виждам как се развиват самите неща. Иначе аз преди това си бях цъкала веб дизайн на WordPress, темички. Да, оттам се почва според мен. И аз се замисля, първите неща, които съм разцъквал, едно време като се учих, бяха точно такива WordPress теми, обаче тогава разликата беше, че малко WordPress беше само блок, още нямаше функционалности, които в момента предлага. Тъй като не знам, между другото хора, ако не разбирате толкова от код, но все пак искате си билните някакъв вебсайт, аз препоръчвам WordPress с колаборация с билдера Elementor. Реално аз съм правил много чудеса и то е просто simple drag и drop, където доста лесно може една визуализация, да кажем, от Figma да се прехвърли под някаква форма в темплейт, който е в WordPress. Да. Аз, когато всъщност като напуснах в това студио, работих година и половина и след това като напуснах, продължих да си работя за себе си. Тоест аз през цялото време и в университета, още като излязах от университета, продължавах да съм си фрилансър и да си ръковода къси проектчета. Откъде ги намираше? Приятели и познати. Само за приятели и познати. Така да е, това е първия кръг и после почваш да излизаш. Да ме тият приятели и познати те препоръчват на техните приятели и познати. Те препоръчват. После, слава богу, доста голяма част реално от клиентите ми винаги са ме препоръчвали на там. Тоест аз почти нямам, поне до преди една година, почти нямах някакво онлайн присъствие. Не, че сега имам някакво много активно, но това ще се промени. И реално точно от уста на уста, по принцип това директен маркетинг, дето се казва, си е едно от най-работещите. Това е най-доброто. Да. То е доказано. Затова моят съвет е просто да си вършим работата отговорно като дизайнер и да оставяме клиентите ни щастливи, защото те просто после ни рекламират всъщност и това, което правим всъщност ни оказва влияние. Аз поне доста така винаги съм ставал в добро впечатление. Какви глупости говоря? Да, продължай, че ще се отнесе. Така. И като напуснах, реално тогава стигнах до Figma, понеже аз имам PC, нямам Mac. И трябваше да измисля алтернатива на Sketch. И това беше по това време, мисля, че след много кратък ресърч, просто си направих профил в Figma и реших да я пробвам. Трябваше ми там 1-2 дена, за да видя кое точно къде се намира. Но наистина това са интерактивните компоненти. От тогава ми липсва. Нали, че не можеш да сменяш стейтовете, но... Това в Sketch го има ли? Имаше го. Поне така си спомням. Това не знам. Аз с Sketch не съм работил. За Adobe XD знам, че там го има вече от доста време. И за Sketch си го имаш. И това е в Figma. Да. И тогава всъщност започнах с Figma, като предимно всичките ми веб свързани проекти бяха там, докато в момента съм си измислила доста голяма част от целия workflow там. Тоест вече не виждам смисъл да си правя темплейти, примерно в Illustrator или в Photoshop, за да кажем, понеже имам клиенти, които поддържам за дигитален маркетинг. И това нещо си го правя изцяло в Figma вече. Да ти кажа, всъщност аз по принцип се фокусирам върху UX и примерно в момента работя в един доста мащабен проект, където го билдваме from scratch, т.е. от нулата и реално целият ми UX процес, всичката документация, аз я пренасям под някаква форма в Figma, тъй като е супер удобно както за мен, така и за клиентите, да всичко да е на едно място. Това ни е tool, all-in-one tool.
и в същото време функционалността всъщност за оставяне на коментари на определени нива. Да. Това ни е Да. супер готин метод за комуникация, където вкарваш реално въпроса си в контекста, където искаш да се намира. Точно. И кога те разрешим, просто го разрешаваш, той вече не е там. Но винаги може да се върнеш и назад от Resolved Answers. И в смисъл, аз съм много доволен от това, че преди доста ползвах инструмента Miro, който може би някой от вас са чували. И той доста, но тъй като самите дизайни си ги билдвам в Figma и реших просто всичко, дори в началото да ми отнеме малко повече време да пренеса някаква информация, за в бъдеще доста улеснява, особено след като се премине от UX частта към UI частта и постоянно трябва да се връщаш назад, за да прегледаш някакви неща. На мен това ми е от изключително улеснение. Не. Просто няма какво да говорим. Аз също съм толкова влюбена и не ми се е налагало да отварям друга програма и да си мисля как ще се прехвърлям на друга програма. Да, никога повече. Няма връщане веднъж. И съм толкова пък и съм хепи, че тук развиваме поде инициативата да си имаме локална общност. Много те поздравявам за това нещо, защото си е друго е да имаш с кой да споделиш, да обмениш опит, да попиташ някой. Обикновено аз ако имам някакъв въпрос, се почва гледане в някакви статии и така нататък, откакто съм и аз в Slack канала. Просто от време на време, дори като нямам, да кажа, вдъхновение или някакви неща и трябва да се вдъхнува за нещо ново, да видя някакви неща, значи от Slack канала мога да се рова с часове. Да, между другото добавя, не знам ти дали забеляза, всъщност в този Slack канал и за зрители споделям, всъщност ако се джойнете, има и цяла секция, където е с обяви и тъй като времената на COVID почти всичко е дистанционно и всяка една фирма е окей да работи дистанционно, всъщност хора има супер много обяви за дизайнери, всекидневно се постват из целия свят, така че това е още един канал, за който може да си намерите проекти и работа. Така че силно ви насърчавам да влезете там. Друго, което исках да те питам е, всъщност когато работиш с Figma и да кажем почваш един проект, всичко е точно, няма много насилствен срок, ти дефинираш ли си от началото стилове за шрифтове, цветове и прочие? И от кое почваш? Как го правиш? Какъв е всъщност твой процес на работа за тези неща? Значи, по принцип така почвам, да. Ако е такъв проект, който трябва да се почне от нулата, т.е. не е някой бранд, който има изградени вече някакви guidelines. Да кажем, има доста често в случай от проекта, да кажем, доста често ми се случва, има бранд гайдлайн, има някакви цветове дефинирани, но за един веб проект или мобилен трябват вече различни цветове за сянки, и за по-тъмни тонове и за по-светли тонове. И понякога трябва да разширя този бранд гайдлайн, за да стане един веб проект добре организиран и подреден. Тогава така, че пак може не е задължително да е from scratch, в смисъл, дори да трябва по някакъв начин. Как почваш? Извинявай. Почвам, да. По принцип си почвам обикновено всеки един проект, почвам с лист химикал. Ако е каквото и да е, почвам си с лист химикал, преглеждам си, да кажем, техния сайт, изобщо цялата бизнес сфера и си записвам въпросите, които са ми точно в началото. И това ми е един подход, който си го прилагам още от началото. И е много готино, защото има случаи, в които трябва да се върнеш в стейта, в който ти не си обременен с супер много информация. Тоест ти още не си навлязал прекалено много в бизнес, в бизнеса като цяло, нали, да го разбираш, така както хората, деца го създали, го разбират. Мисля, бизнеса на клиентите ти. Да. И по някой път точно тия въпроси в началото ми дават такива скрити отговори, така да го кажем. То пак са си размишления по-скоро по темата. Но иначе така почвам, после си създавам един файл и си почвам точно стилове, определяне на шрифтове, големина на шрифтовете, нали, дали са колко видове хединги, събхединги и така нататък, самите цветови комбинации. Ако нали, правя и аз няколко варианта, примерно директно изглед, някакъв тип превю на нещо, за да се види директно. Нали, все едно живо, така да го кажем. Добре, а как предвиждаш нещата за хендоф към девелоперите? Това на по-късен етап по-скоро. Вече когато сме си изяснили, да кажем, дизайна до някъде.
Не изяснява дали някои неща е в началото всъщност. Аз, примерно, Зависи за какъв проект. Тъй като доста често работя по Shopify системи и там Да. основното е, че почти всичко е базирано на грид, който е множител на 8. Да. И всъщност на всеки един девелопър, който... Те всъщност хората вече знаят, аз работя с нищо девелопър по тези проекти. И те хората си знаят, че аз си работя, всичко ми е кратно на 8. Тоест, аз в началото им обяснявам, че създам система за отстояние, която е кратна на 8. Тоест, всяко едно отстояние ще е 8, 12, 16, 24, 36, 32 и така нататък. И по този начин те винаги знаят, мисъл, когато вече издадем един-два проекта, вече самите девелопери свикват с това, че на око те като видят едно отстояние и те знаят, че аз по дефолт съм го направил примерно 32 пиксела. Като го видят това и те им е ясно, 32, няма мърдане, няма 30, няма 31, няма 33, винаги 32. От тази гледна точка, да, като гридове, изобщо колко колони от 12-те, къде ще се използват, как ще се използват, като секции, примерно. Нали, ако ще имаш, да кажем, грид 3 на 6 колони. Да, от тази гледна точка още и в началото също се определят тия неща. Но да ти казвам, зависи от за какви проекти. Разбира се. Да. То все пак в повечето пъти, дори не само на проекти, а на работа, не създаваме всичко from scratch, всъщност нещото е заварено. Да. И ние просто трябва да оправим заварената каша. Има и случаи, дето, примерно, имаше един проект преди половин година някъде, където трябваше по готова картинка да направя. Тоест, не по готова картинка, ами да кажем по темплейт, къде беше в OpenCart беше самия темплейт. И дефолт темплейт. Нямаме никакъв къстъм код. Демек нямаме функционалност да направим супер готината продуктова страница и така нататък. Защото аз натам бях тръгнала и девелопър като го видя и вика, ми съжалявам, но просто няма да стане. Не, че не може човека, просто си определили бюджет, че в този бюджет какъв къстъм код не влиза. Добре, окей. И това е доста голям фактор. Да, реално свалях дефолтния темплейт, т.е. като отстояние и като всякакви други неща, къде се намира, какво се, нали, точно къде е върху самата страница, за да мога да направя... Реално аз там правих само стилизация на компонентите. Ясно. Добре. Искаш ли? Аз сещам, че ти наскоро ми беше говорила за една приставка Vectory. Искаш ли всъщност да ми разкажеш малко повече за нея, така смятам, че е доста интересна. Даже може да ни покажеш. Да. Тъмън да тестваме и шерването на екрана как върви. Да. Всъщност аз се провокирах от една дискусия в онлайн групата в Facebook UX UI. Обсъждахме между XD и Figma. Чак, шараут за Йорданка, която е администратор на групата за UI UX дизайнери в България. И тогава някой беше написал, нали, че 3D, защото аз с XD не съм се сблъсквала много, нали, абсолютно откровен съм. И някой беше написал за 3D Rotate. И аз съм, това ще е много готино. Много е готино. Така, и казвам, добре, не може някой, нали, да не се изтечва да направи плагин по някакъв начин. И почвам да се рова и стигнах до този въпросния вектор и плагин. И сега ще шерна скрин. И бях доста удивена, защото особено за тип портфолио, както си говорихме. Какво портфолио? Откакто ми го показа, аз го ползвам почти всеки ден в моята работа. Така. Ето тук самия страничка. Много е добра. Така. В нашия общ файл. Той аз мога да шавам вътре. Ти можеш да шаваш. Ето. Така, това ни е за момента проекта, който ще бъде лайв, надявам се, много скоро, за типовете ни услуги. И в крайна сметка какво правиме? Имаме си фреймовете. Аз съм ги направила в таканца към Vectory 3D. В този случай това ти си подготвила няколко фрейма, които ще използваш за мокъп. Всъщност, ние не казахме на нашите хора. Какво е? Всъщност, Vectory е 3D инструмент, който е web базиран, както Figma, който има готови шаблони за мокъпи, които вие може директно да наложите вашия екран и той... Я покажи. Ето го сега. Да. Отиваме, селектваме си фрейма. Хора, това е много яко, аз мисля. Аз се родих.
И още не заради, ама дай пак. Чакай, че това. Сега ще стане. Както да. И освен това, всеки един от тези файлове всъщност вие може да едитвате, може да създавате и други мокъпи, както може да зададете, например, има заготовка за мокъп на Кенче, вие създавате един файл в Figma, някакъв фрейм, който... Чакай да зареди, дай му шанс, защото си в браузъра най-вероятно. Няма проблеми. И всъщност, след като създадете някакъв фрейм в Figma, може да го насложите върху това Кенче и всъщност по този начин да презентирате брандиране на Кенче или брандиране на телефон. Ето появи се. И сега вече го виждаме. Имаме си... Може да си го зумваме, да си го отзумваме. Той си го модифицираш както си искаш. Така. Мега яко. Мега яко. И имаш два варианта. Едното да си го експортнеш като фрейм, то реално ще ме експортне този фрейм, така че това няма смисъл. А Save View as Image, аз реално това ползвам. Но мисля, че пак ще го сейвна там, тъй като ще селектира във фрейма си. Сега би трябва да ми го изкара на PNG. Ето нищо. Днеска нещо интернета, точно днеска има някакви страшни. Няма проблем. Все пак сме на живо и това доста твари връзката, така че може да окаже влияние. Появили се. И хора, вижте, смисъл, вади си супер яко мокъпче, наслоено, с неща. Ти ми беше казал само, че те дразни, нали? Как е малко... Да, точно има светлина. Защото тук на мобилното не е толкова много, но съм забелязала, че при по-светли дизайни. Това мисля, че е за лаптоп. Аз, както бях казал... При по-светли дизайни прекалено голям brightness има на самия дисплей. Да, ами според мен това е, тъй като все пак е интегриран и по някакъв начин глобалната светлина на 3D модела влияе. Така че по-скоро ще трябва по някакъв начин да се влезе в самия файл. Ние тези мокъпи може да ги едитваме. Между другото, Vector, забравих да спомена, и той е безплатен до определено време, но за $12 на месец на Perseid, ако не се лъжа, може да си го закупите, като освен това, че е вграден в Figma, той дава възможност да експортвате WebGL модели директно в HTML код, който може да слагате в сайта и са оптимизирани така, че да са леки и реално ви вади супер добър 3D WebGL, който може да се ползва в сайта, нали, е супер модерно в днешно време да имат 3D модели. И ако сте малко по-нати с 3D-то, както аз не съм, може да правите някакви неща, за разлика от мен. Така, аз съм си подготвила... Чакай сега да видя. Това реално ми е файла с мобилното телефонче, в което съм си редуцирала малко този brightness. Това е интерфейса на Vector. Така. Да, така изглежда. Тук ми е... Между другото и туториалите са доста готини, тия, които са за начинаещи. Реално как става интеграцията с Figma? Да кажем, нали, тук съм си оправила вече brightness-а, сложила съм си втора камера, която да ми го центрира. Не знам как се рестартираше камерата. Отивам на Viewer, тук отцъквам. И тук отцъквам тия център камера View Android. Отиваш тук в формат. Вместо HTML frame трябва да е link generate. Защото при HTML когато е HTML формат, реално то ти дава embed кода, в който можеш да си го сложиш на сайта и да стане точно WebGL. iFrame-а т.е. ти дава. А когато е линк, да. А когато е линк, реално го копираме от тук, от копито clipboard, отиваме си пак в плагините, отиваме си в load. Реално ти можеш, ако си създал, то при мен реално си ако си създал нещо, твой си абсолютно дизайн, пак можеш да си го... Всичко се лоудва тук и се показва, когато има някой модел създаден и искаме да го експортнем към Figma, за да му зададем мокъп от там.
Да, и сега примерно ето разликата горе-долу един до друг. Как е в градените неща, които наистина стават за 2 секунди и как стават с малко повече от 2 Определено секунди. няма толкова рефлекшн, съгласен съм. Да. Тук подготвила съм и за един десктоп да направим. Направо ще го направя от нулата. Тоест отиваме си след като цъкнем там Editing Vector, то ще ви отвори този файл. В компютър имаш Switchable Layer, който като го селектнеш при материалите, ето тук си аплодваме фрейма. Чакай само да видя кой беше. Мисля, че е този. Така, и първия път, като го направих, до тук добре. Обаче продължава да има нещо отгоре, което всъщност е това emission. Той също трябва да бъде качен с този фрейм. И от този emission реално аз контролирам колко да е брайтнес. Тоест ето. Нали, супер, това може да доста от полза всъщност, ако правиш разлика между светъл и тъмен UI, тъй като на мен примерно често ми се налага да правя светъл и тъмен с еднакви мокъпи и вече като се превключи от светъл UI към тъмен, разликата в светлината оказва доста влияние. При тъмен би било доста по-окей да е по-затъмнен, за да не дразни толкова ското и да не изпъква като контраст прямо целият дизайн. Да. Аз от тези, които са вградените, просто съм забелязала, че за Dark дизайн е доста по-добре, отколкото за свет. Ясно. Тук пак си отцъквам всичките тия неща. Това както и да е. Вече хората те си разгледат дроги с такива дребни неща. Смятам, че това е един плагин, който може доста така, особено в веб дизайна има доста приложение, тъй като там доста често се показват мокъпи, особено ако някой продукт представяме, който има мобилно приложение и реално може да имаме някакъв бенефит към него. Така че смятам, че вектори, поне при мен, оказва доста яко нещо. Добре. Не, супер много ме изкефи, освен чисто девайсите, които има, мокъпите, които не са само точно, както каза, кенове, има за визитни картички, има за книги, за кавъри, за всякакви неща. Тоест, ако не се занимавате само с дигитален дизайн, също може да го използвате за тип мокъп. Да, със сигурност би, особено с другите продукти, които има налични, всеки случай, за всякакъв дизайн би било ползвано. Нали, за принт, повечето хора изобщо не биха влезнали в Figma, така че нека за сега да не го засягаме, тъй като това няма смисъл. В смисъл, другите софтуери са си адаптирани, няма нужда. Не, че на мен не ми се е налагало и не съм правил, да кажем, някакъв неща съм подготвил в Figma, тъй като ми е било по-лесно за времето, но да. Добре. Аз исках тук един въпрос да ти дам, който е малко смешен, преди да продължа, да смятам да покажа интерактивните компоненти след малко. Какво ти е мнението за групите за UI UX в Facebook, които са интернационални? Аз преди колко беше? Преди няколко месеца аз така намерих и тази българската. Казах, защо никъде не участвам в Фейсбук в някакви групи и реших, че и първите 3, да кажем, ги нацъках, приехаме и всичко наред. Обаче забелязвам сега в тия, които са международните, там са само предимно са индийци и другото, което забелязвам е, че правят много приложения за храна. За поръчване. И просто за 2-3 дена и аз казвам, добре, сега това един и същи човек ли го пуска. Нали, те са толкова еднакви с чиниите, снимани отгоре, нали, каквито и да е транзишъни да правиш, нали, те са само снимки в крайна сметка, те не пускат някакви клипчета и викам, добре, това явно са някакви темплейти, които хората просто си ги показват. Не се ли замисли, може да е тренди, най-модерното може да правиш приложение за хранене. То затова, виж, в България имаме Food Panda, имаме Takeaway, имаме Fast Food, мисля, че още едно има. Не преквам сега. Ако хората си ги направили, аз нямам нещо против, просто на мене ми лъха на
точно на нещо готово. Разбира се, което... аз не искам Foodpanda и Или Takeaway, просто според всичко мен е в са един... много на ниво от към дизайн. Особено Foodpanda доста залагат на потребителските интериерни си решения, за които аз доста ги уважавам, но съм съгласен с теб, че всеки втори екран в тези групи е от индиец, който е правил приложение за храна. Ама не, аз в крайна сметка не мога да си го представя как ти би могъл да го приеме, нали, за някой от, например, от по-голям бизнес от типа на Takeaway и така нататък. Как би могло да се върже тази цялата инициатива с чините снимани отгоре? Просто за мен това е, нали, в повечето случаи супер много ще скъпи процеса. Нали, да, от гледна точка на дизайн и на такова, да, вау, окей, чинията ти идва, вътре са нещата, но това е по-скоро ориентирано към някакъв ресторант, който да си направи, но не Да. те да знам. Аз даже не знам и с ресторант виж, как би моето могъл да го мнение е проведеш. реално, че то малко е същата работа, като и в Dribble. Тъй като, нали, в Dribble може да влезем да видим яките дизайни, но всичко е фикшнал там. В смисъл, реално повечето от дизайните, които ще намерим в Dribble, може са много яки, може много яки мазни анимации да има вътре, но на практика с реален продукт тези неща не биха се справили добре. Единствената им цел е да покажат уменията на дадения дизайнер като визуални умения, а не толкова като решения, които си взел, за да накараш продуктите ти да изпревари другите по някакъв начин. Точно. Доста по-визуално. Visual дизайн, точно, ти си абсолютно прав. Да. Защото в реалната работа е съвсем няма нищо. Но в крайна сметка повечето там са една голяма доста част индийци, тъй като те са не по-малко от китайците като численост, всъщност. И Индия мисля, че на година болва между милион и нагоре IT хора, като смятай, че от милиард и 400 wannabe дизайнери са доста. И нали, ти гледаш какво правят хората. Най-често се прави това правят хората. Просто аз не смятам, че има някакъв бенефит ние да сме бъдем в такива групи, като прохождащи дизайнери особено, като вече проходили, не виждам логика да са такива групи, освен ако не искаш да даш обратна връзка към хора, които се учат. Смятам обаче, че групата на Йорданка, пак шараут, за UI UX дизайнер също е доста подходящо, постоянно вътре се споделят събития, неща релевантни с UI UX дизайнер, се засягат теми, които могат да се обсъждат, както се надявам за бъдеще също да се случи с нашата група на Friends of Figma София, тъй като да се изкоментират такива неща, винаги има нещо, което да се извлече. И всъщност по тази логика, по тази тема така, ще продължа аз да си шерна екрана. Всъщност бих искал да покажа всъщност интерактивните компоненти, които чакаме от доста време Figma да пусне. Спазиха си обещанието хората, казаха края на февруари. Ги пуснаха началото на март. Но айде бета. Тестваме, има още бъгове и в момента точно хора като мен нали, тестваме. Вижда ли се окей, тъй като аз не виждам какво правя? Добре, супер. Да. Това са интерактивни. Да, всъщност хора в момента, в който бетата всъщност свърши и се релизне, ще пусна плейграундите, които подготвят Figma. Ще пусна преведена на български, за да е по-лесно засмилаема за нас, българите, където всеки от нас ще може да подсъка и да му бъде обяснена всъщност на български език, без да има нужда да знаем английски, което силно вярвам, че е рядкост. И ще ви започна всъщност с едно просто нещо, което е как да създаваме пиксел. Аз всъщност бях го споделил и в социалните мрежи от един друг италиански дизайнер, който го беше пробвал и измислил, за да мога да ви покажа реално какво правим. Създаваме си едно пикселче, което е бяло, и го задаваме да е компонент като няколко квадрата, като вече с новите интерактивни прототипи ние можем да зададем hover статус и on-click статус. Като съм задал на черното квадратче, при on-click пак да става бяло, за да може да изимитираме всъщност пиксел дизайн в Figma. И какво имам предвид? Сега ще ви покажа. Ето вижте, имаме индикация на ховъра в момента и когато цъкам, то се отсветява. И нека направя едно просто сърце преди да се махна от тук.
Да, всъщност и когато направих от черното на бяло, аз мога да махам пиксели, ако съм направил грешка и не искам. Това всъщност е дизайна ми. И също това дали е нещо просто, което да ви покажа. Нещо по-интересно, което всъщност съм подготвил е как може да изимитираме също по някакъв начин игра, която е от сорта на Супер Марио. Това, което съм направил е като два компонента. Така съм ги разширил да не са клипнати, за да може да видите всъщност каква е структурата на тези неща. Това е фон, който почва някъде и спира другаде, където горе-долу се напасва. Не съм си играл да го напасна перфектно, тъй като това е само показано. И съм му задал единия компонент. Това са варианти, между другото, извинявайте, не споделих. Единия компонент да има After Delay, след една секунда да има Smart Animate, който е линеарен, защото не искам да почва по-бързо или да свършва по-бавно. Искам всичко да се движи с една и съща скорост. Да ходи към другия компонент, другия вариант на компонента, който е вече преместената карта с скорост от 10 секунди. И на втория компонент съм му задал After Delay Instant да почва обратно към другия, той да се рестартира. И по този начин аз ще си изимитирам един луп, който всъщност, да кажем, това е точка А, а това е точка Б. През цялото време това ми е фон, който се движи. Останалата част от целен прототип е всъщност човече, на което съм му задал различни стейтове, в които в случая това е да ходи, това е интеракция да скача, а това е интеракция да се плъзга. Като на интеракцията да ходи, на всеки един фрейм аз съм и задал с интеракцията може да задаваме като дойдем тук, по дефолт е on-click. Имаме да зададем K или Gamepad, т.е. да му зададем по някакъв начин интеракция. В случая аз съм задал стрелкичката нагоре и стрелкичката надолу, които водят, ако е надолу към приплъзгване, ако е нагоре към скок. И през останалото време всеки един фрейм има After Delay от 100 милисекунди да води към другия, което ми имитира по някакъв начин смяната на фреймовете. И всъщност, резултата е ето това. Така, само да търти. Айде! Ето ни го фона, той се движи, ето го и човечето тук. Като в момента почвам да натискам нагоре и човечето почва да скача. То почва да скача. Когато тисна надолу, то почва да се парзаля. И реално, ако си по някакъв начин ние си екстенднем целия фон, може всъщност да зададем на някои места препятствия и да изимитираме най-популярната от първите игри на смартфони, всъщност Temple Run. Или по някакъв начин това е как може да го изимитираме тази логика чрез интерактивните компоненти, които предстоят. Това е нещо много яко, което аз направо не мога да повярвам, че може да се случи вече в Figma, човек. И вече ще покажа нагледно как се билдва. Тук имам един прост дизайн, който съм създавал за един онлайн магазин. Ще го пусна да зарежда. През това време тук имам бутонче. Ще взема това бутонче и в случая ще го създам като компонент. Аз съм на Mac, за хората, които не са от Mac, Control, в случая при мен е Command, Option и K, да го създам като документ и искам да му задам да има варианти. Като вече втория вариант, аз ще му задам тук да си има някакво холвърче, ще му задам още един state, който да кажем, вече тази част ще ми я прави черна, което ще ми е on-клика. Тук, освен така, ще ми трябва да имам и по принцип фокус, естествено, за хора, които нямат клавиатура, а нямат мишка по не знае на каква причина. И ще му задам просто някаква интеракция, която да дефинира, че това нещо е селектирано с таб. Така, чисто просто нещо, което да индикира. И всъщност ще им задам след това на всеки един компонент аз интеракциите. В случая от нормалния state аз имам hover за hover. От hover вече искам да имам. Не, това няма го задам, тъй като самата Figma нямам фокус. Изобщо за какво го създавам това в първа регистрия. Нямам фокус, тъй като, извинявам се, просто навик към хендофа. И тук вече имам while pressing.
което всъщност ми дава опция, когато ида на Asset и си махна този бутон, който вече не е компонент, и си песна тук бутончето, когато ида в Preview Mode, вече аз имам всичките те интеракции налични. И не е нужно да ги правим всеки път from scratch, като... Да, и да чейнджваме всичките не мога преди каква малогия. Аз лично си ги правих на различни фреймове. Да, като по-интересното е... И като е някаква по-сложна работа. Да. И най-вероятно ти примерно би се зачудил всъщност и другите хора, как всъщност задаваме разликата, защото тук сме си ползвали бутона, но този бутон трябва да води до някъде, нали така. И вече тук вариантите са разделени на интеракции, които са зададени към варианта, и вече имаме друга подкатегория, която отговаря за самото действие, което искаме да дадем на дадения компонент в дадената ситуация. И това вече отваря супер много хоризонти към как може да се развиват дизайните в Figma като цяло. Това е като цяло, което исках да споделя. Вече не съм пробвал абсолютно всичките възможности. В момента се отстраняват някои бъгове, има доста несъответствия и доста неща, които се поправят, но се надявам по това, което знам като информация, през следващите 2 до 3 седмици това да бъде пуснато публик и да е общо достъпно и всеки да може да разцъква интерактивни компоненти. Не, аз съм много, много хепи. От много време го чакаме това и аз поразтъках малко на бетата. Но да го пускам вече, да си става. Че особено, аз съм толкова ентусизирана още и с вариантите и аутолейаута. Аз смятам, че в момента много рядко не ползвам варианти. Аутолейаут като цяло вече. Вариантите по-рядко, но аутолейаута постоянно го ползвам, тъй като е доста по-лесно, особено нещо, което се стаква, имаш колони, редове и трябва да ги манипулираш. На мен много ми помага, доста по-лесно се променя, тъй като поне аз обичам да имам много итерации, да пробвам различни варианти за нещата, за да намеря най-правилния, тъй като вярвам, че когато изпробваш нещо в най-различни видове, тогава ще стигнеш до най-добрия вариант на нещо. И аутолейаута всъщност ми помага доста така да спестя от времето си, което за мен е много важно. Аз поне лично много се фокусирам върху това да намирам различни хоткийове, шорткийове и така нататък, за да мога да се направя живота по-лесен и по-бърз. Да, то си трябва. Да, ти Яни сподели някой готин шорткей, който може би не знаем. Тук ме заби. Аз си ползвам, какво си ползвам? Аз като цяло си най-много си фреймвам нещата, групвам, копирам. Добре, тогава ще дам една много яка тайна. По принцип, моят ментор, всъщност в работа на моят менеджер, ми го препоръча, тъй като отскоро съм на Mac. Има едно приложение, което всъщност не е само за Mac, то го има и за Windows. И се нарича XGestures. Чакай да го напиша тук в чата. Да. XGestures. И това нещо всъщност ви позволява, когато е включено, да му зададете, да кажем, при мен в случая съм си го настроил, когато задържа десен бутон и в дадено приложение мога да запазя като секвенция от кликове или от keystroke, т.е. клавиши, които да изпълняват дадена команда. За пример, давам в Photoshop Ctrl, Alt, Shift и Save ми запазва for Web, нали така? Аз съм си го настроил, когато кликна десен бутон и дам нагоре, да прави същото. В Figma, вместо да натискам Alt и H, за да центрирам, аз си мърдам мишката от дясно наляво и то центрира. Според средата, нали, според хоризонтално. Отгоре надолу ми го центрира вертикално. И това, нали, с натрупване ми спестя супер много време, честно казано. И това смятам, че е един доста добър инструмент, който може да пробвате, да тествате. Нали, не на всеки би му бил удобен, тъй като понякога може да се бие с други функции, тъй като примерно в случая моя, аз си ограничавам десния бутон. И това ме ограничава. Няма как. Ще го разгледам със сигурност. Добре. Исках да те питам, Яни, разкажи
някоя забавна случка с някой твой клиент, шеф или нещо подобно. Забавна случка. Забавна сега, тогава не е била, примерно. Ага. Чакай да помисля малко. Май ти хващам неподготвена. Да. Не мога да чакай. Някой издънка, нещо, което е стало, нещо потресаващо, което се е случвало в твоята практика. Значи виж, за издънки мога да говоря. Ама за чак това ти казвам, тогава може да не ти се струвало смешно, но за момента е нещо, което те размива. Ще кажеш, че всичко върви по мет и масло, човек. Не. В повечето случаи си върви по мет и масло, ама по-скоро за някакви пак принт неща се сещам за по-отдавна. Не такива по-уеб насочени. Добре, тогава да го пропуснем. Тогава аз искам нещо, което всъщност аз доста го мисля последно време и се чуда, не знам, някои хора доста оплашени, тъй като има мит, според мен мит, че дизайнерите в бъдещето ще изчезнат заради изкуствен интелект. Тъй като при нас имах една статия, която... защо се чувам? Не знам, чувам се. Има ли ехо и микрофония? Няма, ли? Добре, няма проблем. Не. Всъщност, това, което те говори, че дизайнерите ще изчезнат за изкуствен интелект. Това, което бях направил, всъщност, може да проверите, в страницата на Friends of Figma някъде има един пост за един пич, който създава плагин в Figma, който е базиран на изкуствен интелект. И пича му пише, буквално има текстово поле, където пише: искам да се създаде фид от снимки с 3 иконки, които са за добавяне в любими, за коментиране и за споделяне. И искам лента за навигация, която да има профил, снимка и бутон за изход. Той го генерира, пише го всичко това като текст и буквално докато лодне целият AI, докато се изчисли каквото трябва, му бълва почти Инстаграм. Като фреймове, като всичко готово и нали, това подбуди доста съмнения в хората, че в бъдеще нали, дизайнерите биха изчезнали. Какво е твоето мнение за това и после ще споделя моето? Що? Не мисля. Защото не знам, според мен дозата на тази човещинката, дето си влагаш вътре, не е само от чисто дизайнската гледна точка, т.е. как да изглежда, и самото премислене преди това на процеса. Добре, машините мислят по-добре от нас като цяло. По-добре от нас, по принцип, да. Но пък от друга страна пък си мисля, че пък креативната тази хрум, където го имаш ти като дизайнер, като човек творец, който иска нещо да направи не интерактивно, как да го кажа, нещо готино, точно иновативна, някаква креативна хрумка, трудно би могло да стане. Тоест, то може да ти генерира някакви, примерно, тренди, гледна точка, някакви шейпове. Не знам, не мога да си представя как някой би ми направил супер яка медиа. Всъщност имаше с AI. Бях гледал преди година, може би бях чел за едно украинско студио, което създават изкуствен интелект, което се учи събира всъщност данни от доста сайтове, като Behance, Dribbble и други, AWWWArts и други платформи за споделяне на дизайн и за тяхното рейтване, естествено. Като на база това, той изкуствен интелект си беше сътворил средна преценка за това какво в момента е окей. И без да казват, че това е изкуствен интелект, всъщност те го наименуваха като истински човек. И това студио си го беше добавил като част от екипа. Игнати, еди, кой си там. Да. То продължение, нали, те му възлагаха проекти на този изкуствен интелект. Като те вече по изкуствен начин имитират, че този човек си има някакъв процес и действа. А всъщност това, което прави е, те му задават параметрите на клиента като бриф, въвеждат ги изкуствен интелект на база този бриф, създава някакви изображения, които беше създавал, имаше доста интересни неща и на всички до един от клиентите резултата им беше харесал. Тоест,
Изкуственият интелект си беше свършил работа, за да удовлетвори клиента спрямо неговите нужди. И се беше справил супер. И се беше справил спрямо тенденциите, които е видял Behance. Реално се беше справил на едно доста добро ниво. Но въпреки това, защото брандинг беше брандиране, бранд идентичност. И логата не бяха спрямо, да кажем, при аз ако бих правил едно лого, бих се образял с много неща, които той, може би, не знам, нарочно ли е нарушил или спрямо това, което е видял и преценил, че е окей. Но за мен, примерно, те лога, които той би направил, не работят, но на клиентите им харесваха. Така че, нали, има различни гледни точки, кое е по-правилно. Аз преди, колко беше? Преди половина една година някъде бях попаднала на едно точно за лога. Беше и за брандинг, дето си точно отивам и пиша, трябва ми на Annabelle Creative лого и то ми изкарва 6 страници с резултати и вътре, даже като цъкна на резултата, имам примерно 3 пъти да си смена шрифта, да кажем, ако нещо не ми хареса, случайно шрифта. И директно ми дава визитни картички, стейшнерито, така да го кажа, и с някакво късо превю, примерно, за някакъв уеб. И аз бях шокирана тогава. И викам, добре, това може би наистина е някакъв, нали, вариант за хора, които не биха инвестирали, може би, в дизайна. Точно тук аз съм съгласен с теб, че може би по-скоро за да, че това би вършил работа за хора, които не си търсят нещо професионално и нещо, което да ги отличава от другите, а нещо, което просто да им свърши работа. При всички положения и аз не бях очарована. И моето мнение е главно за това да изчезнат дизайнерите. Не, няма. По-скоро изкуственият интелект ще ни помогне да си автоматизираме процеса на дизайн по някакъв начин и ще остави време на нас дизайнерите да се фокусираме върху разрешаването на реалните проблеми, върху които всъщност сме подставени. Тоест, за пример, бих дал, няма да се нужда, примерно имам да направя днес като графичен дизайнер 200 банера. Аз няма да се фокусирам върху това да създам всеки един банер по-отделно, да го адаптирам за всички резолюции и да създам визията и вече изкуственият интелект да ми булкне адаптираната моята визия за всичките резолюции. Нали? Тогава един дизайнер би се фокусирал върху визията и върху решаването на проблема, отколкото върху така нарека черната работа. Да. И аз точно да ти казах, че постепенно си изместих целият почти дизайн процес там, точно заради тази работа. Просто намирам за много по-лесно точно това, което, нали, казваш, да имам една визия с много резолюции и просто отивам, сменям снимката в компонентите, сменям там дати, шрифта. Да нагласиш заглавия. Да, защото да имам такива, които са си, нали, постоянни, примерно те за някакъв период от време промата и така нататък. И просто това е с отиваш, вкарваш и то си го прави само. Всеки случай вярвам, че технологията ще не улеснат, но спрямо това, че особено в момента е модерно, все по-модерно става нещата да се правят потребителски насочени и няма как машина да направи нещо потребителски насочени. Тя по-скоро би обърнала повече внимание на брифа, а брифа доста често е бизнес насочен. А ние като дизайнери трябва да кажем на бизнеса, изчакай, тук не гледай толкова своята полза, а гледай ползата на клиента и на потребителя си, тъй като ако не го няма, те няма и теб. И това не е точно. И аз не съм убедена, че ще... Не, то, нали, освен за дизайнери, той има такъв мити за програмисти и за така нататък, но всичко е обвързано с тази цел, че просто ще ни помогне да вършим по-малко черна работа и да се фокусираме върху реалните проблеми, които всъщност виждаме на работните си процеси. И да. Добре. Друго, което исках да те питам, щом не мога да ми кажеш забавни случки с клиенти, какво мислиш? Нищо ти помисли и сподели, ако се сетиш. Обаче, какво мислиш за последния апдейт на Figma, който беше преди няколко дена, където казаха всъщност, че лимитират малко безплатната версия. Уж започват с това, че я правят по-добра, но също с дребния шрифт, както един колега в групата беше споделил.
Да. е малко така трики. Аз лично съм доста разочарован и поне съм щастлив, че не ми пипат до сегашно съществуващите неща, тъй като биха изчезнали доста ценни информации. Ако е ограничено до 3 страници в файл, в смисъл това е доста тъпо. Мене това най-много... Аз първо, че не бях дочела, че реално ще има само 3 проекта вътре в... Нали, защото ти хубаво от Space ще имаш само един... Проект. В Тима имаш проект, където имаш файлове. Да, в Тима. Да. Да. И реално имаш само един проект и вътре с 3 файла, не знам, 3 страници вътре в сама. Това на мен е най-много. Ами да, съм свикнал да създавам доста страници в моята работа. Нали, сега с някои клиенти си взимаме Figma, която е Organization, но доста често не. И то реално това е един от главните бенефити според мен на Figma, че е free to use. И малко тъпо, че не ограничават, но нека все пак не забравяме, че е free to use. И да. Да, в крайна сметка и те хората трябва да сметка, кой е в Sketch, кой е в Adobe XD. Нали, той Adobe XD е free, но е free за един проект. Един проект не стига за работа. Не стига за работа. Всеки случай. Не става. Не, аз доколкото разбрах в драфт, май ще може да се правиш. В драфт няма проблем. Аз чак сега да ти разказвам, не ги клиентите. Аз колко съм зле, като си направих фигмата, искам да ти кажа, че сигурно около 1 месец и половина си работих само в драфт. Изобщо не знаех, че мога да създавам тимове и проекти. И сега, като си робих тук преди няколко дена в драфтовете и като видях, че те също с повечето ми проекти, първоначалните, които съм си премествала тук, са си там. Това е нормално, защото аз доста късно разбрах всъщност за отборите. Даже аз не разбрах, ми казаха, аз не знаех за такова нещо. Как да го намеря? Не, иначе аз и по същия начин, някои от тимовете са ми платени и съм направила така, искам всичките да са ми платени. Защото сега зависи колко е голям проекта, но за по-малки проекти, пак не ми е удобно, пак не ми е удобно. Защото не можеш да си публикуваш много неща в дизайн системите, които пък ти трябва да си ги използваш измежду файловете и мен това много ме дразни. Затова вчера в групата викам, ще почваме да продаваме Figma. Явно това е. Аз и без това от известно време съм на тая вълна, че реално трябва и това да го почвам да правя, защото то просто честно казано, има тук едно нещо, което аз лично искам да направя като вметка, че въпреки това, че ползваме безплатен софтуер, и ние, особено за фриланс дизайнери, смятам, че е доста важно ние сме фрилансери, но също нещо, един фрилансър е почти като бизнес и като права и като всичко. И това, че използваме безплатен софтуер, обаче ние го владеем до една доста висока степен, не значи, че не би трябвало да таксуваме, т.е. към ставката си на час, ако работим на час. Според мен е редно да добавим и данък Figma. В смисъл, нищо, че е безплатно. Има нещо такова, защото то е по-скоро за това, че ти нали си инвестирал, да кажем, 2 години и половина да се обучиш, за да го направиш за 15 минути. Нали, той лав, дето си е с онзи човек, дето какво беше там, дошъл, чукнал 2 пъти с чукчето и му докарал фактура за $10,000 и той след това отива и вика, как така $10,000 ти точно за 3 секунди го направи. Нали, дай ми разбивка и той беше написал 9,099 $, за да се науча и $1 за да го реално е така. 30 години опит или нещо от този сорт беше и вика $1. Защото аз доста дълго време подценях реално. Да кажем, с клиенти договоряхме, тази снимка ще ни трябва, он ресурс ще ни трябва, това ще трябва да го снабдим. Но не се замислих, че реално аз съм отделил, да кажем, ента време да се науча да работя с ента софтуер. И аз съм станал много добър в този софтуер. И аз работя много бързо. И трябва да има надценка на това, защото това те прави всъщност професионалист, това ти плащат за опита, който имаш. И така бе. Тук влизаме в любимата тема за ценообразуването. Тя е строго индивидуална за всеки, но аз като насока бих дал това, че трябва винаги да смятаме уменията, които имаме.
И не само от към инструмент, с който може да работим, а от към знания. Да кажем, най-малкото ти като един дизайнер, когато имаш шрифтознание, знаеш как да правиш композиция, знаеш как да боравиш цветове, това изобщо не трябва да се подценя, а това са фундаменти. Нали, вече има Да, много други правила, с които трябва да се да. съобразяваме, дали в веб, дали в принт, дали в някоя друга дизайнерска среда, без значение. Смятам, че е много важно ние да си ценим труда и има едно много яко видео, ще го посна, ако го намеря в страницата, където ви казват, примерно един пич от тия, нали, сравнява работа с дизайнерите, както някой казва, ма ти това не го ли правиш за без пари? Примерно отива в Технополис, си харесва някакъв телевизор и го гледа и идва он и вика, господине, харесва ли ви? Това струва само 20 000. И той, аз имам $20, ще го взема, пък като ми хареса другия път, ще долу пак при вас. Да, или после евентуално нещо ще плата. Да. И е такива ситуации, смятам, че е доста важно да ценим труда, а в крайна сметка, ако не ни оценят и нали, естествено трябва да имаме и гръб, за да го защитим по някакъв начин. Портфолио. Да, не, той не е само до портфолио, той е до начин на работа, нали, т.е. ако дали ти ако си професионалист и т.е. държиш на твоето, ако самите хора са, нали, остават доволни от твоята работа като професионализъм, нали, чисто като професионализъм, си е, да, абсолютно. Не знам, аз другия ми инструмент, който толкова много харесвам и съм толкова много влюбена, си е Webflow, именно защото при тях аз преди това, което ти обясних, нали, с WordPress, там за да кажем имам идея за нещо и трябва да се рова 3 дена, за да видя как да го направя. Нали, без значение. Аз също съм си купила такава тема, дето е drag and drop и така нататък на Elementor конкурента Divi. Да, ползвах я и бях леле, тия хора ми улесняват живота, евалата, но след като так и там се сблъсках с някакви неща и честно ти кажа, че сега като отворя WordPress ти направо ми се повръща. Като знам колко лесно, иначе и бързо става Webflow. Така е. Просто то наистина ме улеснява и вече директно си казвам на повечето, примерно, запитвания и такова, че WordPress не можеш да ме навиеш. Даже нищо друго не можеш да ме навиеш, ако аз трябва да го девелопвам. Нали, в смисъл, ако някой друг ще го прави. Да, тогава може ги тормозим много, нали? Давам дизайн. Тогава няма проблеми. Да. Обаче, ако трябва да екзекютна целият проект, никакъв шанс. Просто, нали, аз вярвам, че това, което е добро за мен, е добро и за клиента. Тоест, това, че аз мога да му направя сайта за 3 дена, е доста по-добре, отколкото трябва да му го правя един месец на WordPress и той да се занимава с всеки ден да апдейтва и да прави, да чупи. Със сигурност. Не. Добре, друго нещо, което е тренди, исках да те питаме. Малко така за ситуацията около нас и COVID всъщност. Как COVID повлия на работата ти, на клиентите ти, на дизайна като цяло според теб? И на клиентите ми повече, отколкото на мен. В смисъл. Ами защото аз така ли че съм си работила, то не от вкъщи, за мен го промени, аз си работих в работилничката за бижута, постепенно си изместих, нали, там процеса, но сега вече от 1 година и аз си работя вкъщи. Реално за мен самия процес нищо не ме промени, абсолютно нищо. Тоест аз пак съм си сама, така или иначе комуникирам само онлайн, дори дали са, нали, в България или в чужбина. Хората винаги си комуникирала онлайн. Рядко хода по действителни срещи, освен ако не е в първата фаза, нали, на преговори. А за клиентите ми до някъде се промениха нещата, не само като реално с хората къде искат да си харчат парите, т.е. такива от гледна точка на това, че преди може да са ги харчили за някакви други неща, докато като беше първия локдаун, хората, нали, са не знаят имат ли работа, нямат ли работа, кога ще имат пари, кога няма да имат пари. Та малко затегнаха коланите от гледна точка на купуване на някои от нещата, но другото, което някои от клиентите ми е, че трябва да си освободят и те офиси, да тръгнат, нали, в хоум офис наратива, пък не всички могат да работят. Не всички, аз имам доста примери за това, че доста фирми, като
идат в хоум офис, И някои колеги ми злоупотребяват много с напуснаха. хората в хоум офиса, не знам, но при нас това Да, се да. оказа доста добре и хората даже обратното работят повече от вкъщи. Аз лично съм така, Абсолютно. защото, например, защото ние работим в отворено пространство в нашата фирма. И реално аз Да. там имам толкова много фактори, които ме разсейват. Така някой колега дойде, малко лах мухабет, пием кафенце, пушим цигарки. Имам Не, много не, не, фактори, не, които ме не. разсейват, докато съм вкъщи, фащам някой таск и аз съм И аз просто съм in the също. matrix. И съм вътре и Да. дизайнвам, и съм с едни такива слушалки на дъл музика и отзад на гърба ми пише Д на Д. Да, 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 точно. Аз винаги съм бил, нали, понеже така или иначе, нали, повечето от опита съм си работила сама и наистина работата в офис на мен ми беше доста шокираща, честно казано. И то именно заради това, защото аз си създала, нали, принципа на работа, т.е. обичам да ставам рано и да работя на тишина през сутринта. Нали, защото тогава обикновено върша най-трудните и как да кажа, замислене задачите се правят, поне за мен, сутринта с кафето първото се сяда и се мисли. А вече след обяд съм вече на по-така вълна. Пускам си музика, вече почвам директно тези, дето са си монотонните действия, т.е. само си изпълняваш това, което си замисля. Добре, друго нещо, Така което че, ме чуди, ме е любопитно, да кажем, за денят и днес имаш едни таскове, които са по черна работа, да го нарека. Нещо, което не изисква толкова работа на ума, не е толкова креативно. И имаш други таскове, които изиска голямо съсредоточаване. Ти как ги разпределяш спрямо работния ти ден? От кое почваш и кое оставаш за после? Това ти казвам. Сутрин, винаги. Сутрин, рано, като се събуда първото ми нещо, първите 2-3 часа са за тегловите. Първо изчистваш тегловото и после деня да си върви, да си кликаш, да си цъкаш. Да, защото колкото и да съм изморена, кое точно, нали, монотонната работа е в смисъл, де да знам, нали, и аз не мога. Точно тази къртовската работа, дето нямаш кой знае какво да мислиш. Просто трябва да си изпълняваш това, което си замислил. Дали ще са рекламки, банерчета или да кажем някакъв лендинг пейдж или блог пейдж или каквото и да е. Ако съм седнала сутринта и съм измислила в този блог пейдж, да кажем в категорията какво трябва да бъде, защо трябва да бъде там, как ще се прехвърлят хората, нали, всичките тия неща на ума, дето си говорим, след това ще ми е много по-лесно. Колкото и да съм изморена и да ми е забълзал мозъка, нали, визуалните неща, честно казано, биха могли да се оправят. Тоест, винаги така процедирам. Първите неща за деня са ми най-тегавите и те, които трябва да се премислят. Имам случаи, в които така след обед, примерно, цъкала съм била много изморена, вече вечерта съм цъкала още по-изморена и ставам сутринта и го виждам съвсем различно и правя за 15 минути. Винаги, по принцип, при мен доста често се случва на сутринта, като преспа, направо дизайна му бия хикса, защото това нещо не става. Но иначе аз малко по-различен подход, като теб, но всъщност се разделям деня на две фази. Тоест, на същата фаза, но я разделям на две. Почвам сутринта, обикновено ставам към 8-9. През това време пия кафенце, чета някоя интересна статия, много обичам в Medium да се робя аз. Чета някоя интересна статия с дизайн или с нещо, което се случва в света, или доста интересувам и от технология, от иновации. След което почвам с нещо, което най-вероятно съм почнал от предишния ден, нещо по-стабилно, където иска повече мислене. Правя го в следващите 2-3 часа, като си дам малко пауза след това, преди обяд, да нацъквам някои неща, които са просто задачки, daily tasks. След това хапвам, продължавам малко с daily tasковете и дам малко почивка. И след почивката почвам този процес наново. Тоест, твоето го разделям на два пъти. Защото някак си, ако свърша цялата сутрин, върша по неща, които искат повече мислене, наведнъж много ми идва overwhelming, много мисля, много ме натоварва. И като го разделя на два по-малки процеса, някак си доста по-добър ефект има и креативността ми, бих казал, не се повлиява, макар че за мен
както беше наскоро споделила една мацка в БДГ. Откъде черпите вие вдъхновение, когато липсва? Ами, крайния срок е оттам черпа вдъхновение. Да. Аз, между другото, миналата година, това е нещо интересно, понеже започнах за себе си да си използвам таймер за работа. Тоест си засичаш всеки таск, колко време ти отнема ли? Да. Това е супер. Да. Нали, сега вече съм го вързала. Да, това вече съм го вързала с такава... А къде го правиш това? Я сподели и Toggle. Toggle. Аз ползвал съм до сега Clockify, тъй като е безплатна, го ползвам за повечето пъти. И вече има към Asana, ако някой работи с нея. Си има Everhour, което е вече приставките работи с интеграция, е доста удобно. Аз работя с ClickUp и с Toggle. ClickUp реално от всичките, които пробвах миналата година, той най-много така ми изкефи и не съм много супер константна в това да си описам всичките проекти вътре, но като цяло и там има интеграция с Toggle. Но това не беше главната тема, в която исках. Нищо, ние влизаме от тема. Това е таймер, като подкаст. Таймер, подкаст е направо, това е живо. Извинявай, съм говоря само през тебе. Давай. Започнах да работя по една техника Помодоро. Не, я ми разкажи малко повече за нея. Така, тя е... Помодоро се казва като доматите, да се сещаш. Доматите Помодоро. Така. И всъщност цялата работа с тая инициатива, така да кажа, с тая техника, е, че ти имаш дейли таскове или колкото и да са тасковете. Да кажем, ставаш сутринта, не знам. Примерно аз имам въведнъж в началото на седмицата за цялата седмица задачите, после всеки един ден, нали, общо взето, нали, генерално давам задачите за от понеделник и след това всеки един ден индивидуална задачата. Но реално вързваш една задача с един домат. А пък тая помодоро техник реално е 25 минути работиш, 5 минути почиваш. 25 минути работиш, 5 минути почиваш. Като за тия 25 минути, да кажем, пускаш този таймер, ти си на този таск. Нали? И казваш, тия 25 минути си за този таск. Нали? Тия 25 минути, в крайна сметка, на тебе може да ти малко, на мене горе-долу, на мене също са ми малко. Аз горе-долу за мен съм си намерила, че 40 минути горе-долу ми е един помодоро. Нали? Също цялата генерална идея на това нещо е, че ти като завършиш работа един ден, си кажеш, да, аз имам 8 домата, разбираш, ти си свършил нещо, нали? Асоциираш си в мозъка тасковете с нещо, което е като реално. Нали? За да най-малко и ти да се такъв напомпаш, да кажеш, днеска съм на 16 помодората, примерно. Нали? Не, че е точно така, но самата им нали, асоциация в мозъка се случва. И да ти кажа, в началото ми беше малко тегаво, но това много работи за моментите точно в тия много, нали, как кажа, тия сериозните моменти, в които мислиш и ти можеш да мислиш и да задълбаваш и изведнъж цак и става обратно. Мислиш за проблема, но не мислиш за неговото решение реално. Не знам, обаче имаш един момент, в който просто се стохласваш такъв и край вече, половин час цъкаш и нищо не правиш. Това е интересна техника. Реално... Обаче това, което ме пита е да кажа, добре, ти си имаш твоите комодори, така ли бях? Помодоро. Добре, ако имаш, докато си вършиш твоите помодоро, имаш две малки помодорчета около теб, детските деца, защото си хоум офис заради COVID работиш. И как се справиш? Защото аз те знам, но... По принцип, дали те това още си го казват, че даже трябва да си изключиш, нали, всички телефони, работи, да мек си коска пати за тия 25 минути. Вършиш само тази задача. Нали? Ти, ако свършиш тази задача за по-малко, се прехвърляш на следващата задача. Нали? Но реално, наистина, поне, да знам, на мен ми увеличава продуктивността при всички положения. Но е малко странно, честно да ти кажа, от гледна точка на това, че примерно, нали, с някои колеги, да кажем, по някои от проектите, нали, как да им кажа, ви хора, аз трябва да почивам. Аз не свърших домата, вие се оправите с вашата салата. Да.
в крайна сметка е малко такова, нали? Не винаги мога да го ползвам, но чисто от към моята си градинка като организация е окей. И това, което забелязах е, че всъщност след около 2-3 месеца ползване, дори да не съм си включила таймера, аз продължавам да си работя на този принцип. То е горе-долу като, как да ти го кажа, примерно ме връща малко в училище се едно, нали, 40 минути, час, 10 минути между час. И всъщност, чакай, че ме да обясних. Ти реално правиш, да кажем, 4 часа, нали, като станеш, да кажем, правиш 4 часа, това са по 2, 8, да кажем, такива доматчета, 6 да направиш, после трябва задължително, освен тия 5 минути, да си правиш между задачите, трябва задължително да направиш една по-голяма почивка, нали, това могат да. Това е жизненно важна почивка. Но в крайна сметка, да. Но не знам, лично за мен поне работи с няколко от колегите девелопери сме си говорили, че и те си я ползват и са много доволни. Само дето всеки си нагласи, нали ти казвам, примерно тази маска, с която си говорих колежката, тя си я нагласила, примерно на нея работи 50 минути на 10. Нали. На мен 50 минути пък ми е малко повече. Да, но то може би според спрямо човек колко време може да бъде фокусиран на едно нещо без да почне да се разсея. Тъй като всеки си има за такъв лимит и общо взето средното наистина е между 30 и 50 минути. Да кажем, примера е, ти си на лекция някъде, доколкото и да ти е интересна, ти си там, защото темата за теб е номер 1. И на 50-та минута вече нещо се разсейва, защото то е нормално. В смисъл, ти не можеш да пазиш концентрация толкова с дълго време на едно нещо. И това е интересно. Може би ще я пробвам и ще споделя с теб какъв е резултата. Аз съм много съм доволна. Аз наистина доста често се разсейвам от някакви супер тъпи неща. Просто аз искам да се разсейвам все едно. А по твой начин, като споделяш, това по някакъв начин сам си налагаш правото да се фокусираш. Добре, Даниеле, ти имаш тези 25 минути и трябва да свършиш това, иначе домата го няма и шопската салата не може да стане. Да, и нали ти казвам, аз примерно почвам в понеделника и обикновено понеделника сутрин правя така, нали, сегашните проекти в тефтера ми си ги пише сегашните проекти, кои са, какво трябва да се свърши за тях и срещу тях си пиша. Аз и нали си естимейтвам, така да кажа, колко тия кръгчета, нали, аз не си ги рисувам на доматчета, но си ги правя на кръгчета. И реално си казвам, добре, за тук ще ми трябват 3, за тук ще ми трябват 4. Просто свързваш самия таск, чисто на мозъчно ниво, да си казвам, асоциацията. Да, и това, между другото, много работи. Не знам, в смисъл, поне за хора, които, не ти казвам, няколко човека от различни екипи имам, които го ползват и са такива много удивени, викат много мирам. Вече по половина на година. Да, това си е лайфхак за някакъв начин за тайм менеджмент. Да. И този тогъл трак реално го има. И ти можеш да си нагласиш колко да ти е помодорото, колко да ти е почивката. Доста е готино. И реално го дават, че може да свършиш деца вика работата за една седмица в 16-17 часа. Ама не съм удивена. Но определено фокусираш доста. Супер, добре. Добре, да кажем, ти си търсиш, намираш си клиенти, той е тръгнал от уста на уста. Ами ти търсиш ли си или само те намират? Ами, сега ще почна повече да търся. Защо? Да кажа. Не, търся, какво да ти кажа? В смисъл, по някой път сама инициирам някакви неща, ама това не е чак толкова често. И честно казано, сега в момента ми е малко, не да знам, трябва, може би скоро време ще трябва да се поразширя малко, да намеря. Добре, какво би препоръчала на хората? Защо? Ти къде търсиш? Тъй като нали, явно търсиш от по-скоро. Къде си смяташ да търсиш? Къде е твой канал за търсене? По принцип, аз доста отдавна си гледам само единствено ремонт. Дори още преди COVID си гледам единствено ремонт обяви за работа. Абонирала съм се в Telegram, между другото. Имам 2-3 канала в Telegram, които всеки ден пускат такива позиции. Би ли го споделила с Friends of Figma или си е нещо лично, което... Да, само не знам как.
Не е лично. Даже не мога да ти Не е кажа къде съм го спешно, намерила. просто всеки, който иска по някакъв начин канал за още Но, клиенти, смятам, че е жизненно важно това. Жизнено важно. да. Повтарям. Сподели, хората смятам, че щом това действа и Но, за мен е интересно, тъй като и аз, освен че съм на фултайм, и аз съм фрилансър също така. И би било полезно още един канал да разберем за намиране на клиенти. да. И като цяло такива сайтове, които са си, те си имат такива сайтове, които са си цяло само за remote jobs. Те са пак като джоббордове, но са просто хората или някой изкуствен интелект хролят из интернета и намират. Дали, но те си вече специфични са. Има някои, които си търсят за тия зони, за уния зони и така нататък, там зоните и тия неща, но честно ти кажа, миналата година мисля, че беше стигнал до 2 интервюта така. Не ме взеха в крайна сметка, но няма значение. Нали, да. В крайна сметка това ми е подхода за момента, в който си търся. Иначе имам и други моменти, в които, примерно, цъка по някакъв сайт, виждам някакъв проблем и директно им пиша, разбираш. Мисля, казвам, здрасти, нали, аз съм така UX, UI дизайнер, виждам, че тук това, примерно, не работи. Това не е окей да е там. Нали, смисъл, ако искате някакви други неща, да, това на линия съм. Проактивност. И тук аз искам да направя шараут към Дизайнът на нещата, подкаста на Антона Ладжов и на Сергей Пунчев, който те постоянно казват и между другото аз от тях съм се вдъхновил хората толкова често да обръщам внимание на проактивността. Всъщност да пишем на компании, които ни харесват, които нещо смятаме, че може да подобрим и просто да имаме връзка с хора, с които по някакъв начин имаме общ интерес. Проактивността доста често води до активност, която води до бизнес. И това е нещо, което не трябва да пренеглижираме по никакъв начин. Неглижираме. Не пренеглижираме. Нали така, няколко просто даже не само, нали, примерно с български, с чуждестранни сайтове, така. Просто виждам някакъв проблем, казвам, не, чакайте малко. Нали, си описвам нещата, защо, нали, аргументирам се и накрая казвам, ако, нали, имате желание или нещо, но не, примерно, не проследявам тия. Аз също съм намирал доста клиенти по този начин, тъй като просто аз имам супер много интереси като човек, не знам, що просто интересувам се почти всичко, дет лети. И като разучавам нещо и видя нещо, което ми хареса и аз обичам да си давам мнението, обичам да говоря. И им пиша хора, тук аз съм дизайнер, занимавам се с това, смятам, че има те проблеми и случвало се и хората пишат, така ли, ние не знаехме, искаш ли да ги оправиш за нас? Да. Естествено ще си платим и аз естествено, че желая да ги оправя за вас. Чакам дневник, не знам от колко време, мисля, че вече 2 пъти съм им писала. Дневник? Дневник, като влезеш в дневник, сайта, дневник, мобилно. Влизаш в сайта на дневник, влизаш в някоя статия, скролваш надолу и след това се появява един менюто отгоре, което има точно един пиксел дупка между червена линия и там се вижда този шрифт отдолу и ти казвам, че ме побърка това нещо. Студио Хикс, мисля, че те са правили дневник. Мисля, че да. Обаче много ме нерви. Според мен изобщо не е от Студио Хикс. Най-вероятно хората са свършили просто нещо в бъдеще се е щупил, тъй като аз това помня, бях при Георги. От 1 година го гледам. Първия път, като им писах, беше, мисля, че не е миналото и по-миналата есен, да кажем. Да, това горе-долу дизайн се го прави преди 2-3 години, ако не се лъжа. Тогава поне аз бях на един курс при Георги Линков, който е CEO-то на Studio Hicks. И той тогава ни го представяше. Но да, цяло, мен доста ми харесаше, но щом си има бъгове, може би просто не се поддържа за това. Е много важно. Но не знам. Човек, много важно, когато си предаваме дизайна, според мен, да предадем инструкции как хората, които приемат дизайна, да го поддържат след това. Защото не винаги аз съм работил за много проекти, в които ние изграждаме дизайна и след това го предаваме на самата фирма, където вече си има in-house дизайнери,
които след кратко обяснение хората си взимат работата, те също са добри професионалисти и всичко продължава да е консистентно и както трябва. Но когато няма такива in-house дизайнери, е добре дизайнера да се погрижи така, че нещата да са направени лесно и просто и с добри инструкции, за да продължи визията в същия начин и да не се чупат нещата, както в случая ти показа за Дневник, че има нещо куцане в мобилната им. Аз силно вярвам, че като медия Дневник по-големия им трафик е от мобилни. Да. Не знам колко пък и хора са го забелязали това, разбираш, аз не знам от колко време съм го. И това много ме нервира. Повече впечатление на дизайнери, но то ние сме за това. И саме така, то е едно пикселче, разбираш. Иначе да, определено аз доколкото мога и даже по принцип супер много се ентусиазирам да правя, да улесняваме такива, да правя темплети, да правя някакви дали просто става по-лесно, не само за мен, дори нали, за работата с клиенти, когато има как да става. Исках когато те питам какво ти е мнението за сайтове като Upwork, Fiverr и други платформи за фриланс. Не знам. Тоест, какво е мнението? Не съм пробвала преди много години. Да, преди много години в 99 Designs. Аз нарочно не ги споменах, защото даже не ги слагам в сравнение с Fiverr и с Upwork, тъй като 99 Designs, то там хора, не. Аз не ви препоръчвам. Това беше, аз още бях, мисля, че в български, не знам, 2014-2015 някъде едно лято, нещо от това си търсих уж клиенти, ама не съм ги мнението реално най-тъпото на 99 Designs е, като платформа е направена много добре, но самата идея, самия план как действа не е окей, защото ти създаваш с конкурс, по който кандидат. И да кажем, ти като дизайнер правиш едно лого и го постваш, обаче проблема е, че то е видимо за всички. И се пръкват 10 индиеца в един гараж, който ти хващат. Не, ти хващат идеята и просто я развиват навсякъде, защото те са 10 човека. И ти я развиват по най-добрия начин възможен. Ти си създал оригинала, обаче те са избрали най-доброто от тяхното, защото те са го развили по всякакъв начин. И реално ти няма как да спечелиш. В Upwork реално ти имаш едни дадени точки, с които може да кандидатстваш по проекти. Да кажем, спрямо проекта имаш 2 точки, 5 точки, 10 точки. Кандидатстваш и това ти е лимит. Ако свършат тези точки и не си взел нито един проект, дори да си взел, свършват. И за да кандидатстваш по още проекти, трябва да си купиш. Всъщност това го въведаха заради индийците, тъй като те кандидатстваха постоянно навсякъде без граници, да има някаква граница. Но тъпото на Upwork, в Fiverr не знам, аз в Upwork съм работил, е, че взимат процент, който не е малък, който е 20%, който е 20%. За мен това поне е доста. Но те свързва с много хора и за мен е доста голяма възможност за начинайни дизайнери да тръгнат по някакъв начин с проекти. Единството трудно е, че там най-трудно става с първия проект, както и навсякъде. Но тръгнали първия проект, получаваш значка, която удостоверява, че ти си извършвал някакви дейности на този сайт и оттам нататък вече можеш да си работиш нормално. Разучавах ги аз преди, може би, 1-2 месеца някъде, но за да го използвам като фирма, трябва да си плащам на месец, пък не виждам за къде, за момент. Просто не съм стигнала до там, че какво да стигаш, ще стигнала до момента с фирмата, според мен ти си прескочила този етап. Това според мен Upwork и Fiverr са някаква междинна стъпка, в която ти израстваш като дизайнер, тъй като за всички е ясно, че трябва да минеш през сивия сектор. Не може да се хвърлиш веднага. Аз правя фирма, сега бълвам клиентите, бълвам всичко, правим бати дизайните и ставаме бати дизайнера. Ами не. Просто трябва да се минеш през едни стъпки. Според мен Upwork и Fiverr е един доста добър инструмент, с който прохождащи дизайнери могат да започнат. Да. Сигурно, не знам. Аз имам познати, които доста, между другото, доста прилични такива си изкарват. Ами ти реално може да си маркетолог, да си добър селс и може да вадиш пари от Upwork по начин, че ти може да договаряш клиенти и другият ти селс
че може да намираш дизайнери, които да изпълнят тези поръчки. Но това вече е съвсем друга тема, която няма да захващам. Така. Но не знам, не съм стигала до там, по-скоро се ориентирам в такива директно обяви за хора. Защото той има всякакви в тия сайтове, които нали, аз поне съм намерила, има всякакви хора, които си търсят нещо. Нали, не е само дали ще са web, дали ще са UX, UI, има си за всякакви неща. Пак е тип Upwork. В смисъл, има хора, които търсят за специално за задача, примерно за 6 месеца, за 3 месеца, за различни видове дизайн. Ще се радвам и смятам, че ще е изключително от полза, ако може да споделиш тези канали. После ще свържа с теб, ще уточним там и ще ги пуснем в групичката. Добре, като цяло, направихме вече час и половина, час 40. Предлагам да дадем едни крайни минути. Ако хората, които все още са на линия с нас, биха искали да се запознаем и да обменим някоя друга приказка, може да ги добавим. Миленка, заповядай ти да те видим и теб, че си се скрила само като модератор. Между другото, Миленка е нашия модератор, който за момента няма какво толкова за наглежда, но се надявам за бъдеще да има доста. Тя ми помага изключително много, тъй като сам ми е изключително трудно да справя всичко това. Извинявам се, че няма толкова статии и ресурси, но аз съм се нагърбил с проекти и не мога да смогна. Скоро това ще се промени. Здравейте. Ако някой иска да се включи, всъщност, Миленка, как го бяхме направили на миналото събитие? Как карахме хората в разговора, който искаше? Давахме им на тях също права за презентър мотон и се включваха така, че... Добре, ще дадем презентър мод бутон на всеки, който иска. Също правя всички презентери, за да може да се включите и да се запознаем. Айде да се запознаем. Бих се радвал. Който има камера или е срамежлив, няма проблем, естествено. Хора, благодаря ви все пак че сте тук, че ви давате надежда, за да развивам това. По някакъв начин помагам на някой и му давам value. И искам да кажа, че от тук нататък през месец ще има LivePod, където ще каним всякакви хора, дизайнери и не само дизайнери, естествено, да си говорим как да фигмим по-добре, да покажем по някой друг трик. Не искам да е по никакъв начин нещо формално, нещо организирано, по-скоро нещо свободно, тъй като аз съм изключителен фен на подкастите, надявам се и вие. От тук шараут към 2200 и дизайна на нещата, които аз следя като български подкасти и смятам, че са на изключително ниво. И друго, какво да допълна? Благодаря ви за времето. Благодаря, че доста хора останахте тук с нас. Вече си говорим час и 40. Смятам, че се получи един разговор, който засегнахме доста теми. За бъдеще засягаме още по-интересни, всичко, което е тренди. И момичета, допълнете, че не може само аз да говоря. Аз също много благодаря за вниманието на всички и се надявам да ви е харесало и като евент ще предстоят за бъдеще, така че stay tuned. Да, какво ще предстои всъщност? Да. Ще има ресурси на български в Figma Community, където може да си ги сваляте директно в Figma. Тоест всеки един плейграунд, който пуска Figma, аз ще го превеждам на български. Ще го има в Figma. Ще пускаме статии и уроци. Ще има YouTube канал, където се надявам за в бъдеще да имам времето за да създавам уроци за начинаещи, като след време евентуално ще има и цялостен курс за Figma, но айде няма много предвиждания. Едно да върват нещата. На здраве на Петър, приятел, че беше след нас. Надявам се да сме били полезни по някакъв начин с нашия разговор и да сме сегнали интересни теми. Ани, кога да очакваме някое кейс стъди, което може да прочетем интересно? Какво ти кажа? Според мен до, може би, 2 седмици. До края на този месец ще има. Пускам таймера. Реално проектите са ми готови.
Пускай таймера. Те реални проектите са ми готови. Това, което също там, макар че навлизам в друг софтуер, но там всичко става за секунди, разбираш. Просто правиш го дизайна на едното и то го има на всички. Така се прави. В крайна сметка съм много накрая. Просто съм зациклила малко на хоумпейджа в момента. Нещо не съм го докарала. Пускай в групата. Ако не, ще пусна само... Да, аз точно това си го мисля. Първо да пусна там, за да... Именно хората всеки обича се дава мнението. Аз лично ще ти изкритикувам. Да. Екстра, аз много обичам пък да получавам. Виж, ако не е градивна, няма да критикувам. Всичко ще е да. Но по принцип аз съм много на мнението, че нали, повече от един чифт очи е по-добре. Нали, винаги да го види, нали, защото всеки има, нали, едно е да си го гледаш. Аз съм имала съм случаи, в които правя дизайн за нещо, но да кажем, заглавието, ето ти е най-голямо, там има грешка, разбираш ли, правописни, и аз не съм я видяла вече сигурно 2 седмици, понеже толкова много седиш на него, че ти просто свикваш. Да. То, може би при клиентите е било същата работа, предполагам. Нали? Не, те го видяха накрая и те, да. И виката, бе, няма ли тук заглавието, да го променим? Време. Да. Иначе най-обичам, примерно в началните, да кажем, варианти на нещо, и ако го дам на някой, дето е малко по-така на ти с, да кажем, нещо така разстояние, центриране, не знам какво, и се почва. Тук, съвсем малко трябва да е това наляво, и аз съм чакай, ние само презентираме идеята, нали, не съм го нито направила пиксел перфект, нито, нали, просто да го видим, нали, защото аз винаги съм така. Първата ми фаза е просто да го нахвърля, обяснявай за да нещата преди това, преди презентирането, кажи, в случая този разговор го правим за тази тема и целим това. Не обръщай внимание на това и на това. Особено при нас е много голям проблем, когато презентирам wireframe-ове и писал хора, аз им обяснявам на клиенти, нали, тук обсъждаме структурата на самия дизайн. Как сме разпределили информационната архитектура спрямо някои бързи скици, за да видим как мога да го подредим най-добре. Не гледаме, няма дизайн тук. И като почнем, тук това не трябва да е сиво, трябва да има цвят, трябва да има това. Не бе, човек, чакай, там ще иде. Да. До забавната част ще дойде някой ден. Аз така и викам забавната част, защото ти до толкова процеси минаваш преди да стигнеш до забавната част. Да питаме Миленка. Те се вика по-голямата част от работата. Миленче, я сподели и ти. Какво да споделят? С wireframe-ите почти никога нямат успеваемост при мене, докато не се спомене някъде, че трябва да насочим вниманието си към прототипа и самия флоу, а не самия UI, но като се обясни няколко пъти вече. Да. Затова важно, че трябва да се борим, според мен, в нашата фирма да обясним и за нашите защо имаме различни дизайн процеси и каква е тяхна цел и че не трябва да се неглижират, без пре, заради всъщност влиянието, което казват. Примерно, защото с Миленка сме в една фирма, но сме в различни отдели и аз успях да се доборя, вече правим wireframe, но тя още не е и почваме да се борим и за нея. Но всичко малко смятам, че хората виждат импакта от и валюто на нещата, които правим и методите, които искаме да вкараме и нещата върват на добре в всеки случай. Айде, пожелавам ви успех. Добре, хора. Аз казвам чао. Малко Рик и Морти. В смисъл, искам да споделя нещо. Един цитат, който вчера Атила от 2200 каза. 2 епизода Рик и Морти могат да ти помогнат да се справиш с най-големите абсурди на съществуването ти. Проверено. И така завършвам тази среща. Чао на всички и благодаря много за вниманието. Благодаря и аз за поканата, за вниманието, за времето на хората. С теб ще си поговорим допълнително
И хора, очаквайте скоро доста нови интересни неща и благодаря ви за всичко и за времето най-вече. Чао, чао! Чао! Хайде, чао от мен!